Здравейте, дечки, добре ново видео на моят канал. Днес ще правим 5 челендж. Ще трябва да изядем 3 бисквити за една минута. Челенджът мислям дека не е толкова тежък. Хайде да почнем. Тук имаме таймер. Наместено за една минута. И да почнем. Не успяхме, дечки, взехме само една и пол бисквита. Това е за видео. Поздрав!